Исках да те питам нещо, не знам дали ще ми отговориш на въпроса, но, пробвай. Но ще го задам. Пробвай. Има ли някой български филм, било то от старите класики, било по-съвременните филми, в които си казал, много исках да участвам в този филм, обаче не успях? Ами, ако съм завиждал на някого в българското кино, това е на Иван Иванов. За всичко е любов? Или? Не, не само, и за комбина. Така, и, да. Иван ми е приятел. Да. Смисъл, никога не сме били, смисъл, аз не мога да му завиждам, защото ние сме различни поколения. Мисъл, ние сме се състезавали за една роля. Да. Но просто ако съм завиждал на някого и смятам, че ако България има кинозвезда, това е Иван Иванов. Определено. Не Стефан Данилов. Стефан Данилов е много популярен, много талантлив актьор. Ако говорим за кинозвезда българска, това е Иван Иванов. И някакси си искал да си в неговите обувки? Не, просто наистина така, благородно съм завиждал. Да. Той имаше начин. Наистина, дет се вика, фул хаус на излъчването на... Да, за кратко, бързо изгоря. Така се случи, че спря да работи относително бързо, но беше... Така и винаги гледам с удоволствие него. А каква всъщност е причината да спря да се занимава, знаеш? Защото аз не съм запознат. Запознат съм, не искам да говоря за това. Да. Той не е съвсем здрав от доста години. Тоест, сам. Лични да, причини. Okay. Да, okay. Не само лични, той Иван е така с доста особен характер, на който винаги съм се радвал и възхищавал също. Не беше лесен човек като така за работодателите. Да. Да. То няма и как да си, според мен. Тоест, да си на това ниво... Не, има много удобни хора. Има много удобни хора. Да, но като си удобен, можеш ли да станеш най-добрия? Да. И в смисъл, ако се съобразяваш с всички... Не мисля, че може, да. Именно. Тоест... Сега това не значи, че трябва да бъдеш адски крив. Не, разбира се. И да дразниш всички нарочно. Да. То е някаква златна среда, може би, нали? Но... Но така, Иван така е с сериозен характер. Да. И много обичам и желая да е жив и здрав. Ами, ние се надявахме да го гледаме още в българското кино, но надявам се поне сега младите български актьори да взимат пример от него и да се мотивират от него и наистина така да го гледат като техния идол, като човека пример, да кажем. Би било чудесно.